Напред, минахме през това нещо. Ей, това нещо за мен е mind-blowing. Това е най-важното парче информация, което ще видите в този стрим днеска. Така че ударете лайка, за да го оцените. Значи, направо съм шашнат от тази графика. Шашнат съм. Растежът на институционалното използване на DeFi като дял от пълния волюм е шокиращ. И сега, нали, това като го прочетах, си казах, колко да е шокиращ, нали? Шокиращ бил. Колко да е шокиращ. Човек, шокиран бях. Наистина бях шокиран. Цъкам на картинката и отварям в нов такова. Изумваме така, за да ни виждате. Значи, large institutions е оранжево. Institutions е жълто. Professionals е розово или каквото е това. Large retail, китчетата, е синьо. И small retail е светосиньо. И гледаме първата графика. Значи, колкото по-надясно се движим, отиваме от големи институции, в средни институции, в професионалисти, в голям ритейл, в малък ритейл. И виждаме. Значи, професионалистите са около 50% от всичкия DeFi използване. Нали? Малкият ритейл, тия дете там, Binance Scam Chain, там в... Как се кажеш това? Как се кажеш, бе? Не слуша слапа ми, какво беше на Binance Scam Chain? Pancake Swap, дете използват и така нататък. Large ритейл, и виждаме нормалните институции, големите институции. Големите институции са колко? 10% от целия DeFi. Кога е това? Това е Q3 2020 година. Значи това е август, септември, октомври. Това е август, септември, октомври. Не. Юли, август, септември. Това е юли, август, септември. Ей, сега това 3 месече 2020 година. Точно преди една година е това. Преди една година виждаме го. Само един месец по-късно. Не един месец, едно 3 месече. Виждате, професионалистите, те не че използват по-малко, защото вижте, това е два пъти по-голямо от това. И тук пак това е два пъти по-голямо от това. Те не че използват по-малко, просто ей тия, гледайте какъв растеж. Гледайте за какво става въпрос. От 10% стигат до 40%. 4x увеличаване нагоре на институциите. Това е миналата година, последното 3 месече, което означава октомври, ноември, декември. След което, и виждате в момента, нали, вече институциите, големите институции водят. Професионалистите, малкият ритейл, големият ритейл и по-малките институции. След което обаче тия растат още повече. Гледайте се какво става въпрос, тук вече почти 60% от DeFi използването е от големите институции. Малкият ритейл изчезна, човек. Големият ритейл все още е на карта. Професионалистите все още са повече, отколкото нормалните инвестиции. Това е Q1. След което стигаме до Q2, което е сега последното 3 месече, което е април, май, юни. Април, май, юни, гледайте за коста въпрос. Holy moly! Виждате ли? Вече са на близо 70%, 67% от използването на DeFi е големите институции. Какво се случи? 10%, защото като ти вземеш 67%, то почти ни останаха процент за другото. 10% някой за институциите, 22% или там колко ще е, 21% е за професионалистите, големия балки е ритейл, нищо ни остана. Гледайте се какво става въпрос. Да и сте шокиращо. Ние вече сме доминирани от големите институции. Те използват 67% от DeFi. Разбирате ли? Институциите наистина са тука. Уния Firebox, дето ги покрихме преди една или две седмици ги покрихме. За Firebox, дето минах, затова там, дето и сега в сълта подкаста, не сълта, вчера подкаста с Валентин Михов, дето говорих за... нали там, дето пускат глитър, пускат брокат върху плика и така нататък, и дето 2017-та никой институция не би използвала крипто и така нататък. Виждаме днес, благодарение на изградената инфраструктура, за какво стана въпрос. Гледайте за какво стана въпрос. Какъв растеж за една година от 10% до близо 70%. Това е лудница. Много ми е трудно да изкомуникирам с думи колко шокиращо е това. Но ако не сте шокирани, означава, че просто не разбирате какво означава това. Ей това нещо. Just another chapter in search for yield saga. Нали? Защото те търсят return. Те търсят печалби. Като имаш 50-100 милиона,
Нали, затова има там emerging markets, не знам с какво, growth stocks, така нататък. Та тия навлизат в DeFi.